Господин Желев, честито за победата. Вашия коментар за мача? Да, наистина важна победа за нас. Много добре знаете, че отбора е новосформиран и всяка една точка, всяка една победа е ценна за нас. Още повече бяхме загубили предното домакинство в Ловеч. Така че една победа заслужена. Съжалявам само, че имахме много контратаки, които трябваше да ги завършим с гол. Поне половината от тях и така да не треперим до последните минути. Мисля, че последните минути имаше доста сериозен домакински натиск. Не, то си имаше натиск, защото ние повелохме в началото на матча. Предприехме една по-различна тактика, да изчакваме, да разчитаме на скоростта на нашите футболисти. Видяхте, че се получи просто мал шанса. Игреда ударихме, имаше още ситуации, където топката просто не иска да влезне. Единственото нещо, което не се върне превъзхожих, бяха те центрирани топки от статични положения, от фланговите атаки. Знаехме, че играят добре в наказателното поле с глава. Така вкараха и гол в първия си мач срещу ЦСКА 1948 статично положение. Бяхме обърнали внимание. Благодаря така, че на учетите и на вратаря, че успяхме да се противопоставим до 93-та минута, където пак от една изсипана топка получихме гол. Литекс вече е Ловеч. Как ще коментирате и още усеща ли се липсата на Гриша Ганчев и края на ерата Ганчев? Естествено, че се усеща, казвам пак, без да обиждам никой, че отборът е новосформиран и те първа хората, които са назадани начало на отбора, се стараят и навлизат в нещата, но трябва време да може да се системализира, да се стабилизира абсолютно всичко, както и на нас не трябва време да изградим един боеспособен отбор, който да играе един добър футбол. Къде виждате ли всъщност, къде бихте искали да видите Ловеч в края на първенството? Или края на полусезон? И предния път го казах. Нашата цел е да оставим отбора в групата. Не е тайна, бюджетът не е малък, не е голям. Трудно е. Виждате какви футболисти имаме. Бълшинството е 2005 година. Млади момчета, които искат да се развиват. Искат да се качат в по-добри отбори, а защо не в първа лига, така че всичко минава през много труд, много дисциплина, много себераздаване и малко шанс. Мерси.